Приятели, още веднъж започвам. Здравейте всички първо. Ще ви помоля, разбира се, както винаги по традиция, да споделяте това видео, защото нещата, които ще си говорим с моят тази вечер събеседник, Атанас Чобанов, от сайта Bibo, според мен касаят всеки един български гражданин, особено тези, които са в зряла възраст, активна възраст, не говоря за активна репродуктивна, а за активна трудова, творческа и обществена, дори и политическа възраст активна. А защо ни касаят? Защото касаят съмнения по отношение на така валидни хипотези, както би казал Цветан Цветанов, обосновани предположения за корупция на изключително високо ниво в много големи мащаби. Разкритията по отношение на апартамент гейт, къщи за тъщи гейт и всички тези имотни скандали, а и не само имотни скандали, и други разкрития, които сайта Bibo прави от години при това, засягат наистина всеки активен, съзнателен, вменяем български гражданин по една много проста причина. Ще си позволя да парафразирам отличната, да го кажа така, Маргарет Тачър. Няма, как да го кажа, социализма свършва тогава, когато свършват парите. Когато свършат парите, тези пари са парите на другите. В случая с много високото ниво на корупция, в изключително големи мащаби, включително и злоупотреба с, примерно, данъчни измами, обществен ресурс, разбира и пари на данъкоплатците, става дума за парите именно на този огромен процент съзнателни, осъзнати, вменяеми, мислещи, работещи и произвеждащи някакъв продукт, физически или интелектуален продукт, български граждани. А когато говорим за еврофондове, това вече излиза извън мащабите на нашата територия, която е овладяна от мафията и засяга всеки европейски гражданин, всеки гражданин на Европейския съюз. По проста причина, че България е нетен получател. Тя получава дарения, тя получава от еврофондовете, получава от парите на европейските данъкоплатци, докато тези западноевропейски граждани, които живеят в големите, не само по мащаб, а и като функция демокрации, те са нетни донори. Те през своите данъци издържат корупцията в България. И по тази причина ми се иска да продължим разговора с Атанас Чобанов и му благодаря за това, че ме прие и че ми прие поканата, исках да кажа. Между другото, ще отворя една скоба, нулева толерантност ще имам към троловете на стената ми. Казвам го абсолютно откровенно и с риск дори да обида някого. Сайтове като Пик, Блиц и други подобни, така наречените свински медии, аз ги наричам и с извинение лайняни медии, няма да коментирам и ще трия коментари в тази посока, казвам го още веднъж откровено и достатъчно прямо, за да не се обидите предварително. Тук не обсъждаме жълтини, тук говорим за сериозни неща, а именно разкрития на сайта Bibo за изключително големия мащаб на злоупотреба. От една страна, ако говорим за еврокъщите за тъщи на европейски средства, което са пари на данъкоплатците, от друга страна, ако говорим за българските разкрития, свързани с апартамент гейт, например, говорим за достатъчно обосновани предположения за съмнения в злоупотреби, свързани с укриване на данъци и укриване на пране на пари и укриване на нелегални приходи, да го кажем така. Разбира се, това са хипотези. Хипотези да станат факт, трябва да минат през проверката на съдебната система в България, но коя е тази съдебна система в България, правосъдието в България, което ще разследва, например, последните разкрития на сайта Bibo и за тези разкрития ми се иска да поговорим, както казах, с моя гост Атанас Чобанов. Малко дълго така изложение беше. Наско, вече си на линия, виждаш се ти, успях да превключа камерата на твой образ. Добър вечер, има ли нещо, с което да не си съгласен? Първо ти благодаря за това, че извън дома си, макар че при теб е един час по-рано, но виждам, че си спрял в колата си, за което благодаря още веднъж. Има ли нещо, за което да не си съгласен с моя не много кратък увод към нашния разговор? Не, няма с какво да не се съглася. Точно така стоят нещата. Много трудно е да се обясни на един холандски или немски данъкоплатец, че с неговите пари някой си строи частна вила в България с басейн с минерална вода. Положение, че той нито вила има, нито басейн с минерална вода, нито такива екстри, нали, каквито видяхме от нашите къщи за тъщи. Като започнахме с още през 2016 година с един
служител на Държавен фонд Земеделие. Янаки Червеняков тогава това, кой знае защо, не влезе в мейнстрим медиите. Не беше, нали, така мобилизирано общественото възмущение, но дойде часът и на, и на, и на къщите за тъщи след апартамент гей, такава вълната, нали, от възмущение от тези данъчни измами и изпиране на доходи с неясен происход, нали, карахме и темата за къщите за гости, която стана също повод за оставки, повод за заклинания. Наричам ги заклинания, защото до сега не сме видяли нито едно конкретно действие, нали, освен някакви проверки. И, нали, така се завихри един едно осъзнаване в обществото, че много се краде. И се краде от неговия джоб. Тоест, всеки човек, не е, който плаща данъци, а не ползва благите, които ползват властимащите, може да каже, тези ни крадат. Така, прав си. Така е въпросът, стои въпроса. Сега за нашите последни разкрития. Да, тук исках ще прекъсна, за да те изпреваря, нали, да не е като такъв монолог от твоя страна. Аз се радвам, че разговора придоби, по-скоро не разговора, вашите действия, нали, вашите разследвания тръгнаха и в тази посока, за която ще говорим тази вечер, по една много проста причина. По този начин пък разсейвате съмнение, че обслужвате една или друга политическа партия, да го кажем така. Защото последните публикации на Бивол по отношение на евентуални така съмнителни притежания на премиера Борисов показват, че вие просто действате систематично и в момента, в който има някаква информация с някой политик, просто я вадите на показ публично. Така ли е това и продължи оттам нататък? Точно така е. Когато първото правило на журналистиката, разследваш тези, които са на власт, които имат лостовете, ресурсите да крадат, да правят злоупотреби. Нали, както когато дойде БСП на власт, извадихме един от най-големите скандали тогава с министъра безработен във Франция, ако си спомняш. Да. Вече не помня, но много бяха скандалите тогава и нали, никога не сме се водили по някакви политически съображения. Ако погледнеш списъкът на къщите за тъщи, който сме публикували, там имаш хора от ГЕРБ, имаш от БСП, имаш от ДПС много. Даже и от реформаторския блок напипахме един кмет, който е получавал евросубсидии за трайни насъждения, които се оказа, че не съществуват. Нали, това е друга тема вече за насъжденията, но и там много се краде. Така че нямаме политически пристрастия. Въпросът е принципен, дали има факти за злоупотреби или няма. Нали, много често фактите са така наяве, защото става въпрос за хора, които в момента са във властта и трябва да декларират нещо. Искаш ли да направим едно малко отклонение към Австрия, малко по-назапад от България? На мен ми направи впечатление, аз днес го коментирах там за едно друго интернет издание. Направи ми впечатление, че въпросът законни или незаконни сякаш не е водещ в Австрия, в Германия, предполагам и във Франция. А медиите и хората, които и институциите, които би трябвало да се занимават с подобни данни, защото там също става дума за политическа корупция в крайна сметка, се интересуват по-скоро от съдържанието на записа, а не от това законно ли е направен, кой го е направил, как е изтекал, кой го е подал и така нататък. Правилно ли са ми наблюденията, например, за Франция, ако говорим в частност? Сега, тук общественото мнение също, никой няма да се интересува кой е направил записа, ще гледа по същество. Друг въпрос е, че виждал съм примери във Франция, как при такива течове на информация и записи се интересуват разследващите от източника и даже влизат в офисите на медии. Нали, медиа парт, една разследваща медия, беше посетена и обискирана от разследващи, за да издирят източник на такива записи, нали, които изтекоха в публичното пространство. Това естествено беше посрещнато на щик от цялата прогресивна общественост, така да го кажем, нали, защитници на свободното слово и в крайна сметка този ход на властта беше компрометиращ за самата нея. Но търсят и това, но не се налага от медиите в общественото
пространство, като основния въпрос, дали са законни, дали не са законни, кой ги е направил, как ги е направил, помниш с Янева Гейт, всичките свински медии, това обсъждаме. Не само с Янева, аз изпомням, че вие поръчвахте експертиза на записа Ало Ваня, ако не греша, или следващия беше. Това е друг въпрос. Туалетния запис. На Янева Гейт. Това е друг въпрос, че трябва да се поръчат такива експертизи, защо за нашата кредибилност, как да го кажа. Да. Нали? За да не сме сигурни и ние самите, че няма вмъквания, разане и така нататък в записи. Но освен това, прокуратурата не казваше какви са резултатите от експертизата. Тя, mm-hmm. тя обяви, че има технически манипулации, ако се спомниш, но не каза какви. А ние показахме с тази експертиза, че съдържанието не е манипулирано. Дори да е презаписвано от една флашка на друга. Точно, да. Това ще да кажа, че техническата манипулация най-вероятно е презапис, да речем, от слушалки, сложени около диктофон или нещо от друга. Това не променя със целостта на записа, да. Така че да, тази тема е интересна. По какъв начин медиите и властта реагират на такива течове на информация. Нали? И това нещо е една игра на котка и мишка, така да го кажа, между журналистите и властта, която ще продължи, надявам се, да не продължи до пълното изтребление на журналистите. Да се надяваме, да. И да се върнем на темата България пак, нали? Да се върнем на, може би, на югоизток се пада от Австрия, малко с географията понякога съм зле. Мисля, че хронологично първо заговорихте за главния прокурор, господин Цацаров. Какви бяха разкритията на Бивол и как той се опита през съобщение на сайта на ПРБ, на прокуратурата на Република България, се опита да ви отговори, да го кажем така? Господин Цацаров е нашия първи имотен симулант. нали, най-едрия от всичките, които сме засичали до момента, защото още 2012 преди да бъде главен прокурор, ние открихме първо, че има много имоти, изключително имотен, заедно с неговата съпруга, която е нотариус. Това е обяснимо явно, нали, така, страстта към професията нотариус предполага и страст към обекта на на дейността на нотариуса. На дейността. Но нищо лошо не искам да кажа, разбира се, за нотариусите. Без тях сме за никъде. Докато дойде блокчейн, после ще ги... Да. Абе, за нотариус аз възприемам и примерно американския модел, въпреки че не съм спец, нали, по англосаксонското или американското право, но там нотариус е по-скоро обществен свидетел, публичен свидетел, обществен, който изкарва един сериозен, но курс, няколко месечен курс, след който получава право, ако разбира се отговаря там някакви условия, нали, съдимост и така нататък, да бъде просто обществен свидетел, който верифицира факта, че аз и ти се разбираме нещо. Точно така, да. И няма нито частните съдебни... В развитите държави, нали, в някои англосаксонския модел е така, в други, Франция, например, като България. Нали, различни модели има, но да кажем, че трябва да се вярва на нотариуса. И какво се оказва? И на съдиите трябва да се вярва, нали? Разбира се. И на министрите трябва да се вярва също. А на прокурора, на главния прокурор? Най-много може би трябва да се вярва на него. Най-много трябва да се вярва, ако искаме една работеща съдебна система и наказания за прегрешилите политици. И това искаме в крайна сметка. А такива няма. И господин Цацаров и съпругата му изповядали една сделка на 120 пъти по-ниска цена. Но какво става? Имотът има тежести. Имотът има тежести, така в съда. Прекъсна малко. Имотът има тежести, добре? Има тежести. Тоест не е очертан правилно или нещо, нали, не оправдава инвестицията от 120 000 евро. Госпожа Цацарова завежда дело в съда, за да си получи обратно 120 000 евро, а тези, които са продали имота, казват, ами вие ни, ето, имаме нотариален акт, вписани са 1000 лева, ние ще ви върнем 1000 лева. Нямало е клауза за евикция, предполагам. И от този съдебен процес, нали, стана ясно за каква симулативна сделка говорим. Нали, 120 пъти по-ниска цена. В мотивите на съда пише, че сделката е изповядана на такава цена, за да се укрият данъци и такси, нали, което е шокиращо. И Цацаров излезе и каза, ми това е нормално, всички го правят. Момент, нека да го повторя аз. В решението
съдебното по това дело, при което те си търсят останалата част от парите от 120 пъти занижената сума, пише черно на бяло, че най-вероятно става дума за сделка на фиктивна цена с цел укриване на данъци. Правилно ли разбирам? Да, правилно разбирам. И този човек е главен прокурор на България. Е, той после стана. Но когато ние го разкрихме това нещо, да, той излезе и каза, ами това е нормално, това е симулативни сделки, за да се укрият данъци, да се спести от данъци. Всички правят така. Прокурор, да, и ние казахме, за Бога, ама вие платили ли сте поне на държавата данъка, нали, на реалната цена? Защото при такъв случай, нали, става въпрос за укриване на данъци, а не за спестяване на данъци. Да. Той каза, че ги е платил. Каза, че има документ, но не го показа. Ние призовахме Висшия съдебен съвет да ни изслуша и нас, да ни направи очна ставка с Цацаров, преди да го изберат, за да му да покажем документите и да покаже той документите и народа да разбере за какво става дума. Той се скри. Друго, намерихме едно дарение. Фирма му дарила имот. В Пловдив, централен имот, нали, на нова сграда, дарение. Това е дарение вече в качеството на главен прокурор, така ли? Не, преди това. Преди това. Преди да стане, 12 година, преди да стане главен прокурор. Още го изслушват, още Бойко Борисов си го избира. Нали? Говорят за още не е ходил. Съдия. Бойко Борисов не е ходил да пикае още, нали? Да, говорят за един стабилен съдия. Цацаров, Цветанов го хвали. Какъв стабилен съдия, какъв хубав главен прокурор ще имаме. Нали? И ние намираме дарение. Нали, публикуваме това дарение от имотния регистър, той излиза и казва, сега ще кажете сигурно, че съм ходил да бърничкам по тъмна доба из регистрите, но не съм. Ето, нали, това не е дарение, това е покупка-продажба. Да. И пак не показа нотариален акт. Нали, ние сега, 6 години по-късно, работим върху негова сделка. Да. Защото той има много сделки след това. И в един момент регистъра, имотния регистър се затваря за профилактика. Това беше тези дни, се случи наскоро, преди два дни. Да. Отвори в неделя, пак отваряме на Цацаров нещата и виждаме, че по име не можем да го намерим това дарение. Тоест, ако търсиш по име Цацаров, няма да намериш фирмата Калистомати, ако търсиш по име Калистомати, няма да намериш Цацаров. Прекъсната е връзката, услужливо. Прекъсната е връзката между субектите на сделката. Да. Сделката е има, обаче трябва да я търсиш по номер, ако знаеш кой е. Да. Вие, надявам се, го знаете. Добре. Е, ми знаем го, нали? Го публикувахме преди, да, преди 6 години. Но кой е бърничкал там, за да изтрие следата към, за да прекъсне връзката? Ето това е въпросът, който задава. Доколкото знам, ти си човек, чиято професия е свързана с IT-технологията в една или друга степен. Да, доколко до степен. Според теб, да, до голяма степен. Доколко според теб, според твоите познания, е възможно случайност да изтрие тази връзка? Да заличи точно тази връзка? Значи, много малка вероятност, ако системата е направена грамотно. Нали? Сега оправданият са, че тя била неграмотно направена и ставали такива работи. Ама защо стават с най-важните хора в държавата? Да. И при положение, че той вече веднъж е заявявал да се поправя регистъра и това става за една нощ. Да. Представи си ти да отидеш с един сбъркан нотариален акт и да кажеш, можете ли тук да го оправите? Знаеш колко време ще чакаш? Разбирам. А при него стана за една нощ. Значи има някакви къси съединения в процедурите, които се ползват от властимащите, да. Нали, такива проходчета, за които ние не знаем. Нали? И при това положение допускам всякакви манипулации, допускам, помниш делото Червей, за какво беше, че момент, че прекъсва нещо. Прекъсва връзката. Криминална регистрация. Изчакай, че нещо прекъсва връзката. Мисля, че се... Да. Та какво за делото Черви? Нещо сега, загуби. Така. Сега мисля, че е по-добре вече, да? Ако искаш, набериме пак. Не, вече се чуваме. От време на време губиш или ти, или при мен нещо интернета се бъгва. Не се оплакват хората онлайн, така че предполагам, че за съжаление по времето е по трасето между нас двамата, а не от мен към Фейсбук. Как ти да я разбрахме? Стана дума за делото Черви. Сега да се върнем на... Не да се върнем, а да преминем към
изпълнителната власт. Говорихме малко за правосъдната система, нали, правосъдната власт. Чакай, не съм приключил. О, извинявай! Днеска публикувахме материал, разследващ, който показва как той си е купил вила края на миналата година, да, в едно летовище до Пещера на половин цена. Значи, хората, които са искали да я купят, звъняли, на тях им са им обявили цена 75 000 евро, а за господин Цацаров цената е 30 000 евро. И това вече е в неговата битност на главен прокурор. Абсолютно, ноември миналата година. Mm-hmm. Показахме, вилата много е хубава, на много хубаво място. Значи, как... Ето това е апартамент гейт, нали? Взимаш на ефтино, защото си лъв. Да. А има ли негова реакция по отношение на това? Не, няма реакция по отношение на това, но каква реакция може да има? То всичко е черно на бяло в нотариалния му акт, а цените, там не може да си купи такова. Ми, примерно, квадрата. Може да каже, че аз съм много добър търговец и успях да ги убеда с аргументи, че тази къща не струва толкова, колкото искат. Един негов колега, юрист от Пловдив, адвокат Левашки, мисля, че се казваше, има вила там наследствена в района и сподели във Фейсбук как звънял да, точно за тази вила да пита колко струва, защото се била обявена за продажба и му казали 75 000 евро. Добре. А за Цацаров 30 000 евро. Как става това? Изолираме случая Цацаров. Говорим... Не, този случай е в развитие, защото се оказва, че и документите на вилата не са били изрядни, да не се окаже след пац от тераста да имаме и Цацо пристройката. Значи и там има някакви такива, как да го кажа, надскачания на приложимото строително законодателство. Да, проучваме, много сериозно проучваме какво е ставало с документите около този строеж, нали, защото нещата миришат на... Разбирам. Аз исках да те питам чисто хипотетично, за да не се инкриминираме взаимно, говоряки за тези неща, но ако, нали, излезем извън България, да речем, говорим за страната Нубия, примерно. Какво би означ... за Полша да говорим, нали? Днеска Полша какво е станало. Добре, хипотетично Полша. Какво в Полша премиер е купил имот на занижена цена. Нали? Апартамент гейт, т.е. парцел гейт в Полша, българските доблестни медии го отразяват, а за Цацаров нито дума. Да. Ама, защото газета Виборча наистина е важен вестник, а ние сме никой. Ние сме... И все пак сайт, искам да задам хипотетичния. Един сайт, както се изразява. Един сайт, да, един сайт, да. По информация, нали, в медиите. Да. Също другото е по информация в медиите, в крайен случай информация в интернет, нали. Но все пак хипотетичния ми въпрос. Главен прокурор на държавата Нубия, примерно. Да. Или каква беше там, нали, на Том Хенкс, държавата в терминала филма, не мога да се сета в момента. Главният прокурор, единствено той изключително купува вила, нали, очевидно на атрактивна дестинация, предишно изглеждаща вила, на половин или по-малко от половин цена, при условие, че само той може да купи тази вила. Какво би означавало това? Чисто хипотетично говорим. Ами, може да означава някакво неща. Първо, че този, който е продал вилата, е получил някакво... неустоимо предложение. Услуга. Да. Или е застрашен да не получи такава услуга. Или да получи друг вид правна услуга също така. Да получи друг вид правораздаване, нали, което си е в хипотезата изнудване, което стоеше и пред апартамента с асансьора на Цветанов, защото той, нали, както се разбра, пуснал проверка на Артекс някакво дни преди да стане сделката. Да. Тоест бухалка. Така да го наречем. А другото, другата вероятност е... Прекъсна. Другата вероятност е, прекъсна за другата вероятност. Да са се разбрали да взаимно да спестят едни пари от данъци. Тоест и в двата случая имаме хипотеза за някакво правонарушение. Говорим, тук ми подсказва Станислав, благодарите, държавата на Том Хенкс е Кракозия. Ако главният, Кракозия, да. Да, ако главният прокурор на Кракозия си купи по този начин сделка, би означавало или злоупотреба с власт от негова страна, или двамата нарушават продавача и купувача законите, укривайки данъци и приходи. Да, аз за Кракозия и за Нубия предполагам, че всички ще кажат, абе, как така е платил изобщо 30 хиляди, нещо се платило. Да, какво се полага? Да. Разбирам, да, при нас поне имаме сделка някаква, нали? Не му е взет, да, просто имота. Да, някаква сделка, да. Окей.
Приключихме ли, изчерпахме ли темата Цацаров, за да минем на Или темата... Тя е в развитие, чакаме Тя е да в видим, развитие, да. Нали, ние казахме в отговор на Цацаров, който, нали, се възмути, че така няма автор, публикацията ни, а ние пишем Асен Йорданов и моя милост с псевдонима Биво, просто да. За удобство да не, да не изписваме всеки път 2-3 имена, нали, и Митко, ако се включи, но призовахме го на обща ставка пак. И сега да. С нови документи да се видим пред медиите и да го задаваме въпроси, едно интервю да му направим. Предполагам, че да няма видим, да се приеме, съгласи. Защото интервюта, които аз съм виждал, са в много комфортна ситуация в неговия кабинет. Едни добре облечени журналисти му задават да. Едни популярни въпроси, нали, а не въпроси по същество. Премиера, да поговорим за него. Впечатлих се от това, че, как да го кажа, човека, на който всички ние имаме доверие, любимия ни премиер, генерал-лейтенант, доктор хонорис кауза Хаджи Бойко Борисов, изведнъж се оказва, че има достатъчно сериозни основания, че, за съмнение, че и той има някакви имотни неясноти, да го кажем така. Не е ли сателитна грешка на Google Earth? Дай да разкажа за какво става дума. Значи, чух премиера да казва: една къща има в Банкя, в нея съм роден, в нея живея, в нея ще умра. И просто така, понеже това е нещо като докса в, нали, всеки знае за къщата Банки, да. Нали, където се играят карти, където Янева се страхува да отиде да не я опраскат, нали, в сексуален смисъл и така нататък. Верно, че имаше и такъв момент, да. Давали са по медиите, нали, една хубава висока жълта къща, на 3 етажа. Нали, с магнолия. Магнолия замислих се да... Да погледнеш този къща е в кадастъра. Отварям кадастъра и виждам до нея още две къщи. Нали, установявам, че и те са на Бойко Борисов. Една 70 квадрата и една 130 квадрата. Малко. Казваш, установявам, документално установяваш. Да, документално кадастър. Хубаво, нали. Гледам в декларациите на Бойко Борисов, ами нищо няма за такива къщи. Той и за основната къща няма, която тя е наследствена, да речем, нищо не е. Не е декорирал изобщо тая къща. Откакто е кмет, откакто е във властта. Може да е декорирал като главен секретар, но там това е 2004-та, 2005-та, там нямаме достъп до декларации. И дали имаше декларации, не помня. Разбирам. Добре, приемам, че е наследствена, всичко е наследствено. Отварям Google Earth, нали, който дава назад във времето. Да. И виждам, че 2007 година на това място имало някакъв надворна туалетна, някаква малка такава схлупена постройка с, нали, нищо общо с 130 квадрата, с хубав покрив, брамът ли какъв беше. Да. Нали, което предполага, това означава документално, че тази къща е построена между 2007 и 2010-та, когато се появява на Google Earth. Да. На ортофото. Разбирам, да. За снимането. Значи, тая къща трябва да има разрешителни за строеж. Трябва да има акт 16 и така нататък. Нали? И да декларира, защото това е ново строителство, което се появява в неговия патримониум между 2007 и 2009-та. Само за да припомня за тези, които ни гледат, Борисов става кмет на София 2006 година, ако не греша. Да. Тоест... 2007 братовчедът му Ради, който става по словутия братовчед Бития, да. Му продава имота с тази, където после ще си построи къщата, за данъчна оценка за 3000 лева. Което е много смешна цена, нали, спрямо пазарните цени, но тогава преди имотния балон да се спука, помниш какви бяха цените на парцелите в София, да. Под 100 евро трудно намираш. Банкия сигурно също. Да. Така, той е продавал за стотинки, както и да е семейни сделки. Макар, че пак лъжиш фиска, лъжиш данъчите. И си вади разрешение за строеж и строи. Вади разрешителните за строеж и установявам, че тя е въведена в експлоатация, когато той вече е бил премиер. Акт 16 е получен октомври 2009 година. И отново я няма в декларациите къщата. И 2010 трябва да я декларира. Нали? Появила се къща с акт 16, въведена в експлоатация и 2010 трябва да я декларира. Еми няма е. Пише, няма нищо за деклариране. Тоест, Борисов не е декларирал имот от
къща, новопостроена къща от 130 квадратни метра. Това е. Не е декларирал, нали, наказание няма, както знаеш. Ако прокуратурата иска да спази закона, трябва да го обвини за деклариране на неверни данни, но никой не е бил обвинен от политиците. Тези декларации се считат за някаква екстра такава, за пред чужденците, че ги имаме. Явно и си пишат вътре, който си искат, после ги коригират, нали, от КПКОНПИ, ама чак такова нещо да напишеш, че нямаш, при положение, че си, нали, ти си възложителя, ти има сумата и документи, че си искал строително разрешение, че си се ти издали акт 16 с неговото име и да не я декларираш, това означава едно усещане, светоусещане от този човек, че той е над закона. Да, и над тези дребни неща. А каква беше цялата тази, как да го кажа, история около битите братовчеди, с които той не си говорил, пък всъщност после се оказа, че тия братовчеди ги има не само на такива фонови снимки зад гърба му, возят се заедно с него в фоне и Мерцедес, който също, между другото, може да се окаже, че има много висока цена антикварна, този Мерцедес 69-та, мисля, че беше година. Би ли го обобщил това нещо също? Би ли разказал точно ситуация около братовчедите? Значи, аз знам за един братовчет на Бойко Борисов. Това е Радослав, нали? Иванов. Радослав Иванов се казва, който живее в Банкя. И ако погледнеш как са собствеността на имотите, значи имаш Борисов. Поне Радослав, те са окупирали целият квартал. Който, впрочем, не влиза колата на Google Earth, на Google Street View, да, защото ня пускат от НСО. Така че, но този братовчет наследява бизнеса на ИПОН, който стабилно генерира по 7-8 милиона лева годишно приход от продажби. Да. Какво означава това приход от продажби за охранителна фирма, в интерес на истината? Имаш идея? Значи, примерно, сключил си договори за еди колко си продал си услуги за 8 милиона. Да, продажби на услуги, разбирам, да. Да, имаш разходи съответно, нали, за тези услуги, но ти остава, нето ти остава нещо. Нали, вече, да. Колко са разходите, нали, това трябва да се гледат годишните финансови отчети, но има ги тези приходи, нали, влизат от стопанство. Да, най-малкото се вижда, че е работеща фирма, нали? Да, не живее от лихви и депозити от недвижими имоти, а от работи и продава услуги. Тоест, като малък ги е бил и те не си говорят от детството едва ли не, но също време въртат успешен бизнес помежду си. Да, след това му прехвърля бизнеса си. И правят кварталче, така си оформят кварталче. И правят кварталче, да. Тоест, разбират се много добре. Без думи! Разбират се без думи, може би. Разбират се, сега не знам дали го е бил, дали са в добри, дали си говорят, може да се да жестикулират, не знам, помежду си. Но това е положението с този братовчет, който пък е топлата връзка към един от хората, които са финансирали не къщата в Барселона, а тези, които живеят там. Mm-hmm. Значи Радослав Иванов е бил в една фирма с този, който държи тенис клуба в Банкя. Този, който се обяви като собственик, сам се декларира като собственик? Не. Този собственик на къщата е друг. Той е дясната ръка на Валю Златев, който пък е много близък, знаеш, с Борисов играят карти. Да. Но освен къщата, която струва колко там 3 милиона евро, имаше фирма, която издържа тези, които живеят в къщата. Да. И в тази фирма постъпват милиони от офшорна компания, която се представлява от Иван Сазлов, който е ортак на Радослав Иванов. Нали? Това е връзката. Поне аз така разбрах от това видео, което излезе на времето. Нали, да. Ако си спомниш. Помня. За къщата в Барселона. Там бяха последени така представени нещата и документално наистина е така. Мога да го потвърдя. И сега това се рециклира от Елена Йончева предизборно, но тя няма никакви заслуги за, според мен, всички, цялата информация, която тя използва в момента, я има в това видео, нали, което с изключение, може би, на братовчеда Ради, който, може би, това е нейната заслуга, че в видеото се казва, че там в един момент кой живее до Бойко Борисов,
ще разберете в следващия епизод, след което нямаше следващ епизод, ами изчезна страницата във Facebook с видеото. Да, беше свалена, да, така е. Да. И сега Йончи в същност надгражда с това, че е разкрила кой живее в... Нали? И че това е братовчеда Радослав Иванов. Това е историята с братовчедите, но тя това наистина е една сериозна топла връзка, така да го кажа, семейна към едни необяснени пари, едни милиони необяснени, които са заминали към лицата, които живеят в тази къща. Ами, добре, понеже вече става късно, 30 минути, говорим с малко повече от 30 минути, искам и се все пак да не ти така прекалено много отнемам от времето. Разговорът, както и предишния път се разбрахме, ще е с продължение, за което отново ти благодаря предварително. Така, доста мрачна картина се очертава, нека да вървим към завършване от този порядък. Значи, оказа се изведнъж, че не само политици от... Така ще го кажа. Политици от всички нива на изпълнителната и законодателната власт са по някакъв начин замесени видимо от разкритията на Бивол в схеми, които най-малкото намирисват на вероятност, на възможност за укриване на данъци или приходи, незаконни приходи. Сега изведнъж се оказва, че и прокуратурата, главният прокурор на републиката, при това от години наред, съдейки по разкритията на сайта Бивол, също вероятно има възможност да е хипотетично поне да е замесен в подобни схеми. Не е ли малко безнадежна тази ситуация? Ами, напълно безнадежна е. Шефа на Комисията за противодействие на корупцията... Терасата? С незаконна тераса, с декорирал апартамента на половин цена и така нататък. Не си декорирал терасата. Неговия заместник, той пък с още по-голяма тераса остъклена, ощетил общината с 200 000 лева. Софийска община. Ожилил е. Нали? Защото терасата му струва 16 000 лева, примерно. И той си седи там и проверява другите, молите се. Главният прокурор с симулативни сделки. Нали, плаща имоти на половин цена. Премиера, дето, нали, налага моралния стандарт на ГЕРБ. Нали, всички трябва да го следват, не си декорирал къщата. Какво ти кажа? Виж къщите за гости. Кметове, на ДПС, шефа, кара да я... О, да, и той, да. Четири къщи да. За гости. Ние с Митко говорихме, че... Те са четири проекта, ама къщите са 7 или 8. Знаеш, да. то нещо, те вилни селища там. Говорихме с Митко, че Борино ли се казваш, да? Или Борово беше? Борино селото, да, че то е абсолютно, да, точно така, да. Феодално владение. Значи, просто където и да бликнеш, където и да копнеш, и блика нещо кафяво, но не е нефти, не е шоколад. Не шоколада. Добре, нека да завършим така оптимистично. Значи, ще призова моите, само секунда, искам да включа камерата да така на мен да се върне. Опитах се, така, ето сега съм аз в момента се виждам. Ще призова тези, които ни гледат в момента, нашите, не моите, те не са мои, нашите зрители с теб. Ще сложа в линк под това видео, ще сложа препратка към сайта Бивол, възможността за дарения. Данък Бивол, така наречения данък Бивол. Защото, напротив, по този начин хората могат да благодарят за дейността на сайта, на твоята и на твоите колеги, като подкрепят тази дейност, това, което аз наричам, не аз, това не е мой израз, но аз го харесах и го възприех, журналистика без посредници. Тоест, давайки този данък Бивол периодично или еднократно, както преценят и както могат, на практика те ще подкрепят единственото нещо, което е обнадеждаващо в целия този разговор, а именно възможността журналисти като... само секунда, ето отново се връщам на теб. Журналисти като, примерно, ти и твоите колеги от сайта Бивол да продължат своята разследваща и, бих казал, изобличаваща дейност по-скоро. Наско, още веднъж благодаря ти много за това, че ми отдели 36 минути вече разговор водим с теб. Продължаваме напред. Благодаря, ясно. И благодаря на търпението ти и на търпението на твоите зрители. Да, ми важно е, защото тези неща наистина в такава цялост и в такъв дълбочина, нали, и контекст би го казал, без да звучи лицемерно дори, няма да ги намерят в мейнстрим медиите. Категорично няма да ги намерят. Точно както ти казваш, нали, те се интересуват от събития извън България. Сякаш ние в България нямаме не огледално, а много по-гротескно дори тяхно
изражение, да го кажем така. Още неж, благодаря ти. Връщам се на себе си в момента камерата. Приятели, това беше днешния контракоментар с Атанас Чубанов от сайта Бивол. Ще се повторя по-скоро, казах го вече. Под това видео в коментар ще намерите препратка към сайта Бивол да го подкрепите финансово за тяхната разследваща дейност. Ако желаете, може да подкрепите и контракоментар. Пак ще сложа препратка към моя профил в Patreon. Не се разделяме, това беше всичко тази вечер, но продължаваме до нови, радостни, както виждате, срещи. Чао, лека вечер ви пожелавам.